Вярваш или не, тези два навика могат да променят живота ти. И не, това не е магия, това са просто навици. Много хора не разбират силата на малките навици и по-точно на малките неща, които те ти дават. Затова в това видео ще ти покажа два навика, които наистина имат силата да променят живота ти. Номер 1. Ставай и лягай по едно и също време. Много хора си мислят, че навиците се изграждат трудно, но всъщност изобщо не е така. Истината е, че повечето хора просто са мързеливи. И дори един елементарен навик като този може да се окаже голямо предизвикателство. Но ако успееш да изградиш този елементарен навик, ще видиш колко голяма промяна ще имаш. Ще можеш да се фокусираш по-лесно, ще имаш повече енергия и ще бъдеш много по-продуктивен. И това всичкото се дължи на този навик, просто защото ти подобрява качеството на съня. Да кажем, че ти ставаш в 6 сутринта и лягаш в 9 вечерта всеки ден. Поради тази причина мозъкът ти има точен час на лягане и на заспиване. И през останалото време можеш да бъдеш много по-фокусиран, да бъдеш по-енергичен и да бъдеш много по-продуктивен. Също така този навик ти помага да изградиш дисциплина, защото го правиш всеки един ден. И точно заради всичко това, този навик ще бъде много полезен. Номер 2. Планирай деня си. Когато започнеш да планираш деня си, ще видиш колко лесно ще си вършиш задачите. Още като станеш, вземи един лист, един химикал и напиши това. Задачите за днеска са: номер 1 да направя това, номер 2 да свърша това, номер 3 да отида до там. По този начин аз избравям задачите, които имам да свърша за деня и давам приоритет на най-важните. Когато напишеш своя списък, го остави на място, където ще го виждаш. Независимо от това дали ще е на бюро, шкаф или стена. Важното е да го виждаш, за да знаеш кои задачи имат приоритет и колко задачи ти остават. Ако успееш да изградиш този навик, ще станеш по-организиран и ще си вършиш задачите по-лесно и по-бързо. Вече знаеш кои са двата навика, които ако изградиш могат да променят живота ти. Ако искаш още полезни видеа, харесай, коментирай и ме последвай.